Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории извън играта. Режисьор на любими български филми съм поканила тази вечер. Вижте кой е той. Той е завършил медицина. Малко му оставало да довърши специализацията си като психиатър, когато рязко сменил посоката и се посветил на киното. Светът е голям и спасение дебне от всякъде. Посоки, в кръг са част от игралните му филми. Документалните филми превръща в своя лична кауза. Последният е посветен на донорството и предстои да излезе. На вашето внимание режисьорът Стефан Командарев. Тази наша среща можеше и да не се осъществи точно днес и точно в този момент, заради това, че вие снимате документалния филм «Донори». Това е работно заглавие, така че това е нещо, което обикновено на края на монтажа си изкача от само себе си, най-вече от героите на филм. Историята се дълга, тя започва още като пишехме сценария на филма «Посоки», където има такава линия за трансплантация на сърце. И тогава аз се срещнах с двама уникални човека. Единият беше тогавашната шефка на агенцията по трансплантация, доктор Мариана Симеонова, и другият един човек, с който станахме много близки приятели, Георги Пеев. Журналист. Журналист, човек с два присъдени органа. Сърце и бъбрек. Огромен лист на чакащи, които чакат с години, много не дочакват, защото донорските ситуации се броят на пръсти. Донорска ситуация има от момента, в който първо е установено от две независими комисии мозъчна смърт и второ близките са дали съгласие. Формално те не трябва да дават съгласие, но трябва да подпишат една бланка, където имат опция да откажат и така нататък. Това е тежка тема. От друга страна България е на пак негативните класации. На първо място по смъртност от пътно-транспортни произшествия, на първо място по смъртност от черепно-мозъчни инциденти, което предполага да има и много донори. Но се получава обратното. Има огромен процент от откази, което е свързано с липсата на базово доверие в здравна система, в прозрачност, въпреки че българските процедури по трансплантация са едни от най-сложните, прозрачни, ангажирани са над 100 човека от няколко болници, така че няма никакъв шанс за каквото и да било нещо да е скрито и покрито. Но, уви, реалността е, че всеки Божи ден в гробищата и в крематориумите, съжалявам, че така ще го кажа, но това е истината. Това е истината. В гробищата и в крематориумите изгарят или стават храна за червите органи, които могат да донесат живот на нов живот, качествен живот на много хора. Трансплантациите на органи са черешката на тортата на една здравна система. Когато тази здравна система е обезкръвена, когато младите лекари си взимат дипломите и емигрират, когато болниците са търговски дружества и клинични пътеки, няма как на фона на всичко това трансплантациите да върват. Координаторите на по донорство, хората, от които наистина зависи да се случват тези неща, те го правят заради идеята за добра воля. Има няколко донорски центъра в цяла България, които реално активно дават и работят. И то е най-вече свързано с хората, които са начело. Професор Платиканов и доктор Сибила Маринова в Търново. Естествено и други има читави. Но не е регламентирано, примерно в Испания, която ни е като пример, където и в много други държави листите за чакащи или ги няма, или седат за съвсем малко. Там в болниците има хора, които това работят. Затова получават заплата. Те са координатори по донорство. Докато в България това са хора, които носят на гърба си цели отделения, обикновено по анестезиология и реанимация, с тежко бол. И това трябва да им дойде някак си допълнително. Да. Така какво ще видим конкретно във филма? Ще видим, се опитаме да покажем много неща. Ще видим Георги Пеев, естествено. Да. И ще го видим в различни ситуации, но включително ще го видим как изкачи мусала. И нашия екип абсолютно изплези езиците, въпреки че няма трансплантирани органи, но буквално
Ще видиме хора, които чакат. Чакат трансплантация на сърце, чакат трансплантация на бъбреци. Нещо, което е също показателно, че много от тези, които чакат, примерно бъбреци, задвижват всякакви системи, за да се случи в чужбина. Защото знаят, че тук нещата така трудно се получават. Тоест от няколко частни случая ще направите заключение общо каква е ситуацията с донорите и трансплантациите в България. Ще видим и един от тези координатори по донорство, защото от тях зависи изключително много. Как господин Командарев се снима филм в болници по време на пандемия? Трудно ли ви е? Не, аз, знаете, аз съм лекар, наясно съм с това какво се случва, наясно съм какъв е вируса, как се предава. Тоест, ако човек е с правилните маски, ако човек знае правилата и пази останалите, защото това е ключа, ти си запазен, когато пазиш останалите, да чукам на дърво, няма никакъв проблем. Как така един лекар стана кинорежисьор? В клиниката по детска психиатрия 90-те години получихме едно дарение от едни камери, монтажен пулт и така нататък. И някой трябваше да се захване с това. Аз бях заека, така да се каже, най-младия лекар. И ми го връчиха на мене. И оттам се заиграх, стана ми интересно и почнах да снимам някакви неща. И след това отидох и завърших второто висше вече кинорежисура. Кои са учителите ви в кино? Никога не съм крил, че филмите на Людмил Кирков са най-близо до... Най-много ми говорят. Най-близко са до моята същност. Най-много съм научил като че ли от тях, като актьорско поведение. Имаше един период, края на 90-те, когато работех в едно предаване за българското кино, понеделник 8 и половина киноцентъра представя. И това беше невероятен опит за мене, защото ми отвори вратите към българското кино. Срещна ме, което беше най-ценното, с големи български режисьори, актьори, които идваха, снимаха се в това предаване. Ние го правихме в Бояна. В света има много, много учители, не знам с кой да започна, още като тръгна с Фелини и Тарковски. Стигна до ден днешен до братя Дарден, до Кен Лоуч, до Пол Томас Андерсън. Много са. Кое е най-любопитното интерпретиране, което сте чул за вашето заглавие «Светът е голям и спасение дебно от всякъде»? Първия ви голям филм? Първо в интересен истината, това е заглавието на едноименната книга на Илия Троянов. На Илия Троянов, да. Тоест, авторството не е наше и не е редно да си го приписваме. Но наистина чувал съм в тази реплика в всякакви. Включително съм го чувал от парламентарната трибуна. Чувал съм го в телевизионни анонси. Чувал съм го променено по всякакъв начин. Стана си, което е хубаво. По някакъв начин този филм вече минах... Колко? 12-13 години, да. И си продължава някакъв собствен живот, което е страхотно. Аз не го бях гледал много дълго време, защото аз по принцип не си гледам филмите. Особено така, някакъв период 7-8 години след това. Много емоционално съм ангажиран и много се вълнувам някак. Трябва да мине време. В света е голям, какво преоткрихте? Какво бихте направил по друг начин? Не, сега? Не. Или няма такова нещо? Никога не мисля по такъв начин. Аз съм го направил по възможно най-добрия начин. За житейския момент, в който съм бил, на възрастта, в който съм бил. Ако сега тръгна да го преправям, аз няма да съм искал. Така че не е честно. Но го гледах с сина ми, който се роди 9 месеца след снимките на филма, заедно с още 3 бебета, така че светът е голям. Екипа на филма, освен с филм, можеше да се похвали, че има 4 бебета родени, така създадени по време на правенето на този филм, което само по себе си говори, че атмосферата е била хубава. Поддържате ли връзка с един мой любим актьор, сърбин, който играеше в «Светът е голям», любими на Костурица, не само на мене, Мики Манойлович. Как е този човек сега? Мики, естествено, чуваме се, като имаме възможност, се виждаме, радваме си се.
Има млада жена, помага и грижи се за сина му, който е също някъде 13 годишен. Тя е директорка на голям белградски театър. Той непрекъснато се оплаква, вика, тя е директорка, аз трябва да седа вкъщи, да помагам. Така, с също хубаво чувство за хумор, което Мики си има в крайна сметка. Светът е голям и в пансион на кучета работите заедно с Юри Дачев. Така е, да. Юри направи, вчера си говорихме, даде едно определение за вас, направено като компилация от заглавия на вашите филми. И каза така, при Стефан всичко започва от това, че е приел за своя азбуката на надеждата, а тогава вече светът, голям или малък, дава посоки към спасение. Е, много е хубаво. Юри, благодаря ти за... Ама отдавна не сте работили заедно. Ами така се случва. Смисъл, ние работихме включително и по азбука на надеждата. Да, да, и по документални филми. Така че... Така се е случило. Никой не знае дали утре пак няма да... Да се случи да работите да заедно. Нещо хубаво. Господин Командарев, имате ли идея колко ви харесват и ви обичат актьорите, с които работите? Значи ние така, като се събираме, обикновено имаме да вършим работа или да празнуваме нещо. Така че не си говориме колко се харесваме взаимно. Добре, стоп! Господин Командарев, жестоко удоволствие да снимам с вас. Вие сте ниво в българското кино. И както ми дадох тази роля, не мога да сляза от волана. Не фанал съм обикален пътища. Чакам камера нещо да се снима нещо. Прегръщам те, да си здрав и още много филми. Хубави, ти ги правиш. Само мога да бъда щастлив това, че моите пътища такива професионални се кръстосаха с неговия и имахме възможността да работим заедно върху два филма. Слава Богу, и двата стана така, че можехме да им се радваме на успехите, по фестивали и така нататък. Бяхме заедно в Кан, изкарахме страхотно. Може би това е едно незабравимо преживяване. Включая, седейки на една маса на около 5 метра от Жюлиет Бинош, от Моника Белучи, от Ума Търман, но така и някои от нас не посмяха да отидат да ги заприказват. Аз успях много нежно да прегърна Моника Белучи единствено и да всъщност да се снимам с нея. Спомням си, веднъж бяхме в Берлин заедно да представяме посоки и тогава, понеже аз трябваше да тръгна по-рано, той остана, не знам точно по каква причина, не е ясно, но тогава му отнесах четката за зъби, защото просто аз обичам така, като вляза в банята и като си прибирам нещата, да прибирам всичко наред. И човека така останал без средства за хигиенизация. Така, поздрави от мен. Много се радвам, че имам възможността да кажа оле амигос. И да, няма да ви кажа къде точно се намирам. Можете да отгаднете само. И затова ви казвам hasta luego, amigos simpáticos. Чао! На топличко се скрил Иван. Определено, да. Еми, двамата са изключително близки на сърцето, страхотни хора. Някакси аз установих, че за да си добър актьор, много помага да си страхотен човек. И Геро, и Ванката, пък и общо взето, и кой ли не, които сме работили заедно, те са самишленици. Те са приятели и го правим едно нещо заедно. Това е смисъла на един филм, да събереш самишленици. Престрашил се Иван да се докосне на Моника Белучи? Да. И Ума Търман, и Вини Жанбонас, и Боби бяха, Стратиева бяха, така също имаха контакт с нея. Така че помешахме се. Много работите и с чужди актьори. Говорихме вече за Мики Манойлович. Правите ли някаква разлика между тези актьори от чужбина и нашите? Значи, по-скоро Мики Манойлович беше изключение. Такава особена роля. Освен това с него станахме и приятели, близки. Освен това Мики си е Мики в крайна сметка. Но някак си за последните ми филми си използвам български актьори. Ние имаме страхотни актьори.
промених си и начина на работа. Все повече и повече така отделям по-голям акцент на това, което вършиме преди снимките, като репетиции, като на маса, като пробни заснемания. По този начин пък изключително облегчаваме самите снимки. Посоки и в кръг бяха заснети за по 11-12 нощи, което за игрален филм е нищо, но пък с огромна работа преди това свършена. И някакси с чуж актьор е доста по-трудно, защото той трябва да идва от чужбина за тези репетиции. Примерно снимахме в кръг октомври-ноември в този период. Репетициите с Стефан Денолюбов и Ирини Жамбонас ги започнахме края на май. Така че това е един процес, който отнема време, за да се получат нещата. Да я чувам сега, Ирини. С голяма радост. И Добрин Досев. Еми, какво да кажа за Стефан? То няма какво да се каже. Беше тръгнал да снима Посоки и в последния момент се разбра, че неговата актриса не може да кара кола и на мен ми излезе късмета. Наистина ми излезе късмета, защото много рядко може да намериш човек, с който да е толкова подготвен, толкова отговорен към това, което прави, изключително стриктен. Много сериозни филми почна да правиш, получава ти се нещата, но айде малко така отклони нещата и се опитай в една малко по-не лековата, а лека светлина да те видим. И ние, разбира се, да сме всички заедно, естествено. Желая ти успех, бъди здрав, обичам те много. Ако се знаеш думичките и се разбираш от работата, прекрасно. Ако не се знаеш думичките и не се разбираш от работата, няма да бъде прекрасно. Иначе, отговорност, но и удоволствие. А и не на последно място, спокойствие за това, че крайният продукт ще бъде и смислен, и гледаем. Държи си в гримьорната в Пловдивския театър. Добрин си, държи афиша. Страхотни са и двамата, и са ми и двамата много близки. И четиримата всъщност, които... Склонен ли сте към това, което предлага Ирини? Малко по-лек жанр да опитате? Аз по-скоро смятам, че така доброто кино е на ръба. В принцип, добрите неща са на ръба между няколко неща. Много по-лесно се прави чиста комедия или чиста трагедия, само че в живота са умешани нещата. И така в Посоки имаше доста усмивки, в кръг са доста повече смесица. Но споменахме режисьори, аз много харесвам едно изречение на Звягинцев, който казва следното: доброто кино трябва да създава морално безпокойство. Да остава от този, който излиза от салона, да остава едни въпроси, които да не му дават мир. За него самия, за живота, за обществото, в което живее. Тоест, доброто кино трябва нещо да посее в душичките на хората. Морално безпокойство. И това се постига и с усмивка, това се постига и с сълза, защото те са част от живота, в крайна сметка. Сега предстои ви да завършите последния филм от трилогията, която започнахте в Посоки, в кръг. Третия филм се казва Ало. Пак работно заглави. Когато направихме първите два филма за такситата и за полицаите, заедно с Симеон Венциславов, моя сценарист, някакси естествено дойде тази тема за пенсионерите, защото идеята на трите филма е да направи нещо като анализ на днешното ни общество, къде да сме. Особено като... Да, за това ви питам, това ли са извадките, примерите? Втория се случи, когато празнувахме 30 години от началото на демократичните промени, да ги наречем. И някакси си давахме сметка, че когато изкочи това за телефонните измами, което само по себе си е изключително интересно, че пенсионерите не могат да не влезат, защото това е поколението на моите баща и майка, вече покойници,
Бог да ги прости, но това поколение като че ли стана най-голямата жертва на този така наречен преход. Те по някакъв начин за тях са луксозни, нормални неща, като добра медицинска грижа, добро отопление. Аз си спомням баща ми, въпреки че му плащах парното. Той пак той до последно въртеше кранчетата. Отопление, нормална храна, липса им достоинство на хора, които са работили честно и почтено цял живот и накрая трябва да водят едно да им, кошмарно оцеляване. Да говорим, че един огромен процент от тия хора са самотни, защото децата им са, знаете, една трета от почти от населението нашинското, избяга и е по света. Така че това беше основната идея, интересна история около тези телефонни измами. Кои актьори ще видим? Можем ли да кажем или е тайна? Сме... Не е тайна. Зуека ще участва ли? Ами не сме мислили. Защото сте си много така близки, да не кажа, даже роднини. Да, това е както ние се шегуваме, такава банална балканска шуробаджанащина. Той ми е кум, но това в интерес на истината не е основната причина той да е в моите филми. Зуека е много добър актьор, много читав човек отново и добър приятел. Особено за посоки в кръг също направи страхотна роля. Но особено за посоки, особено в Кани на други фестивали, изключително много хора говориха за неговата роля и за това колко добър актьор е и как хубаво е направил неща. Добър вечер, изключително съм щастлив. Господин командаре, че мога да се обърна за вас да говоря. Толкова много мога да говоря, че не знам дали ще ни стигне предаването. Само аз да се изказвам за вас. С командаря се познаваме от далечната вече 98 година. Тогава, когато започнахме да правим в киноцентъра едно предаване, което се казваше понеделник 8:30. И така, тогава се запознахме и с него, и с Юри Дечев. И направихме от тогава насам, направихме страхотни неща. Аз съм нещо като кадем във филмите. Не знам, Стефан, дали е на същото мнение. Ама до сега няма филм всъщност, който да не съм участвал. Но 99-та година му станах кум. Така че куме, да си жив и здрав. Да не спираш да пишеш, да не спираш да снимаш. Да не спираш да чувъркаш душите ни. Да не спираш онова малко нещо в нашето сърце, наречено съвест, да си заспива и да си почива. Продължавай да бъдеш голямата съвест на българина. Много те обичам, знаеш го. Всичко добро. Силно, силно. Зузо, мерси. Документално или игрално кино? И двете. Защото те се преливат и като сюжети, и като емоция, а и така няма по-голям сценарист от живота, според мен. Имате особено в странна държава. Имате един страхотен документален филм. България. Имате от Признателните потомци заедно с Дими Стоянович. Много хубав филм, който връщаше една история за позабравени българи и техните места за вечен покой. Това е точно пример за филм, който създава морално безпокойство. За това как се грижиме за предците си. Край с киното. Бихте ли опитал в театъра? Що не? Аз съм любопитен човек. Може би по-натам сега някак си всичко е концентрирано около каузата на донорството. Да завършите този новия филм. Да. Има още една идея, която пак с Симеон Венциславов я работим, която така ми хрумна, докато бяхме на този пролетния локдаун позатворени. Ние тогава избягахме в нашата къщичка в Равногор, защото идеята да не мога да излизам, хич не ми сега харесваше. Сега остава ли ви време да ходите там? Да, абсолютно. В крайна сметка час и 45 минути си в друга вселена. Най-чистия въздух в цяла Югоизточна Европа. Това е така, всеки равногорец с това се говори. Планина, Родопи, пътеки в гората,
параклиси по върхове. Говорихме си, че искате и по този начин да отдръпнете малко децата от интернет и техниката. Успявате ли? Кажете за двете ви деца. А, поне се опитваме. Както казваше Мак Мърфи от полет над Куковичен гнездо, когато се опита да премести един мраморен блок, не успя, но поне се опита. Опитах. Така че ние се опитваме. Да има култура на четенето, на хубавата литература, на хубавия филм. Неща, които са така далече от интернет и другите фаст, да ги наречем, забавления. Понякога се получава, понякога не се получава, но определено мога да кажа, че съм до момента горд с постиженията си като родител. С децата си и това, което представляват те като хора. Разбира се, огромна заслуга има и моята съпруга. Тя е психолог, психотерапевт и психоаналитик. Какво казва? Промени ли се много мозъка на българина, откакто е дошла пандемията? Има ли много повече хора, които се разболяват от... Естествено, това се вижда навсякъде. Има, защото българина не може да се справи с чисто психологически с една такава криза, каквато е здравната криза, пандемията. Естествено, всяка една криза, един вид скръп, един вид траур, че трябва да се разделиш с досегашния си начин на живот. И българина запецва в първите две фази на траура. Те са повечко. Той запецва в отрицанието и в гнева. Отрицанието е първата фаза. Няма такова нещо като вирус и коронавирус. Гнева е някой друг е виновен. Някой друг прави заговори. Така че, уви, това е обяснението и естествено в държава, в която в обществото има много силно социално неравенство, уви и там България е на челно място в Европа. Базовото доверие и между хората, и към институциите, базовото доверие клони към нула. Затова не сме солидарни, не мислиме като общество, не мислиме да пазиме другия и затова сърбаме тези попари. Много ви благодаря, господин Командарев, че дойдохте в Извън играта. За финал, филма, за който мечтаете, ама е само някъде в главата ви все още. Аз мечтая и правя на 100% следващия филм. Така че мечтая да завърша успешно донорския филм, документалния, и това да има резултат. Да има повече донорски ситуации, както си говорим в екипа. Няколко човека да бъдат спасени благодарение на този филм. Пак би било страхотно. Има полза от това. И да направим и игралния. Това е единствения начин с съмненията, с притесненията, с колебанията, с надеждите. Но ти трябва да си на 100, на 1000% в нещата, които правиш в момента. Като го свършиме това, след това ще мислим за натам. Добре. Пожелавам още много филми в кариерата ви. Да бъдете Боже. Здрави. Благодаря още веднъж. И аз благодаря. Това беше всичко в предаването Извън играта за тази събота. Всички досегашни издания можете да гледате на сайта на БНТ. Останете с предаването БНТ на 60 и Драго Драганов. Желая ви приятна събота на вечер.